Орфевата златна лира. И тя възпява този град с хълмовете и реката и слънчевия водопад. Разлял се щедро над житата. С достоинство и вяра живеем в Хасково, горди чеда на свещени земи. И знаем очаквани бъдеще бляскаво над нас, над нас. Богородица ти, над нас, над нас. Богородица. Дами и господа, моля, изключете мобилните си телефони. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Дечев, откривам 27-то заседание на Общински съвет Хасково. Преди да започнем нашата работа по същество, нека да честитим празника на двамата рожденици, Георги Георгиев и Георги Пев. Колеги, моля в началото да гласуваме за определяне на кворума. В режим на гласуване сме. Моля, гласувайте. За участие в днешното заседание се регистрираха 36 общински съветника. Налице е необходимия кворум. Започваме нашата работа. Уважаеми колеги, дневният ред за днешното заседание се състои от 34 точки. Вносителят на докладната записка по точка 14 от дневния ред, а именно докладна записка от заместник-кмета на община Хасково Динко Тенев относно продажба на имот частна общинска собственост, оттегля докладната записка. Имате думата за изказвания по дневния ред, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване на дневния ред. В режим на гласуване сме. Моля, гласувайте. Съгласие за осигуряване на средства за изпълнение на дейности по управление на отпадъците и опазването на околната среда. Съобщавам становищата на постоянните комисии, разгледали тази докладна записка, а именно Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Заповядайте, господин Годжов. Уважаема госпожо Захарова, уважаеми колеги, уважаеми господин Дечев, обръщам се към вас като вносител на тази докладна.
Има няколко проблема, които се забелязват в тази докладна. Първия за мен е това, че в решението няма конкретни суми по конкретните отчисления. Тъй като говорим за два члена, член 60 и член 64, тези два члена имат конкретен смисъл да бъдат описани коя дейност, какви пари могат да бъдат използвани и какво може да бъде закупувано с тях. Втория проблем, който се забелязва, е, че според страницата на РИОСВ сумите, които би трябвало да усвоиме за 21-а, са коренно различни от това, което искаме ние в момента. И третия най-съществен проблем е, че трябваше да има решение на Общинския съвет до края на 21-а година, а усвояването да бъде до 30 април 22-а година. Благодаря. Други изказвания, колеги? Заповядайте, господин Пев. Господин кмет, госпожо председател, дами и господа общински съветници, тези пари няма да ни бъдат дадени за ползване от РИОСВ Хасково, това ви гарантирам. Масово регионалните екоинспекции отказват на общините да се ползват тези пари, ако решенията на общинските съвети са взети 22-а година, а се касае за 21-а година. Масово. Това означава, че ние днес, като вземем това решение, ще получим отказ от РИОСВ. И на път сме да сътворим и още по-голяма глупост, като променим план-сметката. Тоест, като приемем нова план-сметка за битовите отпадъци. Двете неща са вързани. Защото ние ще завишим едното с 2 милиона и нещо. РИОСВ няма да ни даде да ползваме тези пари. План сметката ще ни стане сбъркана. Не, че е някаква фатална грешка. Като ги няма тези пари в приходната част, съответно няма да бъдат и разходвани в разходната част. Но е хубаво от тази трибуна някой да отговори кой проспа сроковете. Не може Свиленград да си вземат на време решение да получат разрешение да харчат тези пари, а ние да сме го проспали това. Просто е недопустимо. Даже не искам да правя паралел между двете администрации. На всички трябва да ни е ясно коя от двете администрации на Хасково и на Свиленград трябва да е по-знаеща, по-можеща и по-работеща. Честно да ви кажам, понякога наистина се срамувам от това, което правим. Правим, имам предвид и администрацията, и ние, защото ако не работим в синхрон, този град няма да се развива и тази община няма да се развива. Други изказвания? Заповядайте, госпожа Маркова. Госпожа Маркова първа. Уважаема госпожо Захарева, господин кмете, колеги, това, което каза колегата Пев, аз също го подкрепям и съм сигурна, че това е. Тоест, тези пари за 21-а няма да ги получим, но господин Дечев, ако тези пари не бъдат възстановени до 30 април, ще поискаме просто някой от общинска администрация да понесе отговорност. Защото параграф 60 е в сила от 11 декември 2020 година. Тази година променят, добавят само в 22-та година. Решението за 21-та година, потвърждавам, на Общински съвет, трябваше да бъде взето до 31 декември 2021 година. Да. Благодаря. Господин Кирилов, заповядайте. Госпожо Захарева, скъпи колеги, господин Дечев. Абсолютно съм съгласен с преждеговорящите колеги. Имаме два въпроса, които трябва да обсъдим. Аз ви апелирам да се оттеглите докладната записка и да направите проверка и да се установи защо това решение не е вкарано за разглеждане в Общински съвет до 31 декември на предходната година и закона да бъде спазен. И съответно ще вземете ли някакви мерки за това безхаберие и бездействие от страна на администрацията. Други изказвания, колеги, има ли? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване.
Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Не участва в гласуването. Демократична България. Господин Ангелов, гласуваме по първа точка от дневния ред. Да ви изчакаме ли? Добре. Българе. За Хасково. Не участвам в безобразно неща. Вие не участвате лично, господин Балибанов. Госпожо Стоянова, вие ще участвате ли в гласуването? Независим съветник. ...24 гласа за, без гласове против, 5 гласа въздържали се. Докладната записка по точка 1 от дневния ред се приема. Заповядайте. Прегласуване. Старт. ГЕРБ, извинявам се. Тъй като ми дава старт и аз казвам старт. Да. ДПС. БСП. Ще участвате ли сега в гласуването? Не участват в гласуването. Демократична България. Българе. За Хасково. Да. Независим съветник. ...23 гласа за, без против, 6 въздържали се. Докладната записка по точка 1 от дневния ред се приема. Точка 2 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно проект на бюджет 2022 година на община Хасково. Съобщавам становищата на постоянните комисии, които разгледаха докладната записка, а именно Комисията по бюджет и финанси, Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по ТСО и транспорт, Комисията по земеделието, горите и проблемите на селата, Комисията по здравеопазване, екология и социални дейности, Комисията по образование, култура и вероизповедания, Комисията по спорт, туризъм и младежки дейности, Комисията по евроинтеграция, участие по оперативни програми и международни връзки и Комисията по обществен ред и законност.
допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Заповядайте, господин Тодоров. Уважаема госпожо Захарева, уважаеми колеги общински съветници, господин Дечев. Рекорден бюджет за община Хасково, чиято рамка на проекта е над 120 милиона или над 11% увеличение и от средствата, които са част от републиканския бюджет. Това показва отношението на управляващата коалиция. Като една от основните заслуги по стратегическите направления, именно и на нашата коалиция БСП за България. Детските градини и училищата продължават да бъдат фокус на политиката на коалицията, като тук е важно да отбележим, че виждащо се от нашия бюджет, програмата на МОН за изграждане, пристрояване, надстрояване и реконструкция на детски ясли, детски градини и училища продължава своето ефикасно изпълнение. Над 11%. Колеги, ако обичате, тишина, оставете колегата Тодоров да говори. Моля ви. Госпожо Захарева, знам, че възпитанието на част от залата, от вашата група, е поставено под съмнение и компрометира. Уважаеми колеги, господин Стоянов, господин Траянов, опитайте да вкарате ред в залата. Господин Траянов, господин Стоянов, моля ви. После, ако искате, имате право на реплика. Моля ви. Заповядайте. Благодаря ви. Над 11% има ръст и в средствата от страна на държавата в системата на народната просвета. А видимите резултати от харченето на бюджетните средства на община Хасково обаче така и липсват. Градът е в окаяно състояние. Мръсен и пуст. Единствено кучетата продължават своята константна популация. Няколко пъти вече апелираме и отправяме конкретни предложения в социалната сфера, като това да бъдат стимулирани младите семейства не с една, а с две минимални работни заплати за своята първа или втора рожба, но вие ги отхвърляте. Множество икономически мерки бяха предложени по време на пандемията. Срам е за коалицията ви, че отхвърли и тях. А работата тук в Общинският съвет видно и от гласуването на най-важната за годината точка бюджета и началото, с което то бъде поставено от вашата група на ГЕРБ, отново показва отношението ви към нашите съграждани. Под нивото е и работата в комисиите, а тази бюджетна рамка е изключително важна. Много бавни стъпки в управленската програма се наблюдават, а истината е, че всички големи проекти така и не започнаха своето ефикасно изпълнение. Те на практика буксуват. Нито басейна, нито църквата в Орфей, нито обещаните велоалей, нито инфраструктурните проекти, нито проблема с кучетата беше решен. И днес можем да заключим много просто. Оставя ви само един бюджет, след което е време за отговорност и отиваме на избори. Колеги, други изказвания? Заповядайте, господин Пев. Господин Стоянов, моля ви. Ако имахте реплика, щях да ви дам думата. Госпожо Захарева, спрете да молите вашите колеги да бъдат дисциплинирани, а започнете да изпълнявате. Седнете на мястото си, колега. Колега, ако обичате. Колега, ако обичате. Ако обичате. Заповядайте, господин Пев. Ако обичате по същество, колеги. Заповядайте, господин Пев. На първо место искам да се обърна към господин Дечев и да го помоля от проекта да изтегли приложение номер 20. Това не бива да го правим. Няма да го изтеглите. Ами, играем си на инат. Как се приема план сметка за битовите отпадъци? По реда на закона за местните данъци и такси.
и задължително по реда на член 69 от административно-процесуалния кодекс. Един месец трябва да стои това нещо на сайта, качено публично, за публично обсъждане. Преди 2 години от тази трибуна, по време на обсъждането на бюджета за 20-та година, госпожа Маркова намери едни сбъркани числа в бюджета и поиска Общинския съвет да приеме корекция на план-сметката, която беше приел края на 19-та година. Тогава госпожа Захариева прекъсна госпожа Маркова и каза: не можем да пипаме план-сметката през годината. Не можем да пипаме план-сметката през годината, цитирам думите, протоколирани са на госпожа Захариева. Генерален въпрос мога да си извада от всичко това. Тогава ли ни правихте на идиоти или сега? Не знам. Това е по отношение на приложение 20. По отношение на многократно споменатото, че този бюджет е консервативен, ми не е. Или някой не знае какво означава консервативен бюджет, или просто използва думи, с които да е по-оригинален. Консервативен е бюджета на Леля Пена, която получава 450 лева месечно и всяка стотинка е разчетена за нейното оцеляване. В нашия бюджет има милиони заложени за неща, които не са спешни. И понеже одеве беше повдигнато темата за басейна, най-вероятно ще се случи. Най-вероятно. Но необяснимо за мен е защо е тази тишина и никъде не се споменава, че ние даваме над 300 000 лева собствени пари, за да преместим една трава от водонапорната кула до местото, където ще е басейна. Те са заложени в капиталовата програма тези пари, там ги видях. Много ли са, малко ли са, не знам. Продължавам да се чудя, вижте си капиталовата програма. Айде, от местността стария басейн, премества на една тръба, 300 и не знам си колко хиляди лева, че не ги запомних на Изус. Това са държавните... Добре. Значи това не е тръба, която да закара вода до басейна, където ще строите. Не, не е това. Добре, защото така е написано, така се чете там. Аз съм се объркал, извинявам се за което. Като излезе на трибуната, какво ще каже Траянов? Айде, дръжте се сериозно и вие. Траянов, трибуната. Няма никакъв смисъл, между другото, да се правят каквито и да е корекции. Преди години се напъвах да правя предложения за промени в бюджета, но бюджета си е изцяло ангажимент и винаги съм го твърдял на кмета и неговата администрация. Общинският съвет, ако му го приеме, ще се изпълнява такъв какъвто е. Но имам наистина сериозни опасения, че правим огромна глупост с приложение 20. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, има ли? Не виждам желаещи. Заповядайте, господин Дечев. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги общински съветници. Първо ще се обърна към господин Тодоров. Наистина се изговориха големи глупости от тази трибуна. Всеки един от проектите, които миналата година приехме с бюджет, говоря и за проекти от капиталовата програма на общината, и за проектите, които са с национално финансиране, в момента се работи по всеки един от тях. И на всеки един от тях работата върви по план, въпреки повишаващите цени, въпреки инфлацията, въпреки рекордния бюджет на държавата, който рекорден бюджет разпредели средствата по общините така, че те да са недостатъчни в почти всяка една функция, която се дават. Въобще не говоря за увеличението на заплатите. За детските, безплатните детски градини в кавички също не говоря, тъй като те въобще не са безплатни. В крайна сметка почти всички общини почваме да влагаме местно финансиране, за да може да издържи това, което държавата ни предостави. Анализите, които бяха правени, не знам докъде стигнаха и кой е анализатора, но всъщност средствата са абсолютно недостатъчни. Не говоря и за градските градини, селските градини. Въобще не стигат средствата. Най-вероятно голяма част от резерва на общината ще отиде точно за това да покрива безплатните, в кавички, детски градини, които обещана държавата. Проблема с бездомните кучета. Миналата година ние приехме решение декември месец, януари месец, заедно с бюджета, да изградим сграда 1 и 2. Сграда 1 и 2 също са завършени.
И до ние ще очакваме решението на БАБХ, за да ги регистрира като подобект, а не като отделен период. И отново философията на общината е за неизразходване на средства, повече средства, за да натварват бюджета, да натварват и гражданите, за да може да регистрираме подобекти, да могат те да работят към съществуващия център и именно там някъде е спънката за самата регистрация. Очакваме я. Господин Пеев, план сметката се приема по такъв ред, но никъде в закона няма тълкование на актуализация на план сметка като цяло в годината. Две неща ни може да променяме в план сметката и те са категорични. И тези две неща са размера и основата. Ние не пипаме нито размер, нито основа. План сметката като цяло, да приемем хипотезата, че държавата утре реши да предостъпи на община Хасково нещо свързано с чистота. Да речем 5 милиона ще преведе държавата за чистота. Къде трябва да бъдат отразени тези 5 милиона? Правим актуализация, къде трябва да ги отразим. Единственото място и по мнение на Сметна палата е, че ние трябва да ги отразим само и единствено в план сметката, тъй като това е сметката за чистота. Без значение, спазваме го абсолютно, но ние не я приемаме. Ние сме я приели. Актуализираме. Актуализираме план сметка заради първото решение, в което ние очакваме да бъдат преведени тези средства. Отделно по първа докладна. Всъщност, начина на вземане на средства, които са наши средства от отчисленията, е един и същ с приемане на решение на Общинския съвет. Всъщност, ние по всяко време на годината можем да решим да теглим пари от сметките си, за да осъществим обект. Правим го. До 30 април очакваме да ни бъдат върнати. За 21-а, да, благодаря. Реплика. Заповядайте. Господин Дечев, искам първо да ви помоля, когато говорим за такса битови отпадъци, за приемане на решения и съответно план сметки, да сте изключително внимателен в изказа си, защото за 20-та година и за 21-та година решението на Общинския съвет за такса битови отпадъци са отменени заради съществени грешки в вашите предложения. Не, на първа инстанция не са да ги... Не са влезли в сила решение. Така е, добре. Не са... Той за Бойко Борисов не е влезло в сила вчера, ама надигнахте до... Нали? Така че... Знаеме всички. Има съществено нарушение. Аз достатъчно практика съм изчел, съм се наглел. Не е задължително човек да бъде юрист, за да може да прочете едно решение. Ако може да чете и разбира какво чете, ще му стане ясно. По отношение на това прословут приют. Ма защо не кажете на всички хора какъв е проблема? Има разни работи. Какви са тия работи? Аз ще ви ги кажа какви са тия работи. Имате огромен проблем с липсата на септична яма и с канализацията за фекалните води. И това ви е предписанието и ви е даден 6 месеца срок. От БАБ не ви отговарят. Няма такова нещо. На 22-ри миналия месец имало ли е комисия назначена от директора на БАБ Хасково? На 31-ви била ли е инспекцията? Да. Колко месечни са ви предписанията да отстраните нередностите? Е, как нямате предписания? Нямате? Нямаме предписания. Никакви от БАБ нямате предписания? Нямаме предписания. А какво имате? Устно да се довърши това и да се направи това. Нямаме предписания. Нямате писмено предписание? Да, нямаме писмено. Значи или вие лъжете, или директора на БАБ лъже. Един от двамата лъже в случая. Така, да, най-добре. Ако е възможно, но това е много лесно доказуемо, нали? Всъщност, да. Имаме. Така ли, това е много лесно доказуемо. Вие сте официални институции и си общувате с кореспонденция. Така че това може да се докаже дали имате или нямате предписания. Но пак ви казвам, такса битови отпадъци. Две години подред е отменена. Тази не знам дали някой е завел дело. Дано да е наред. Дано да е наред. Благодаря. Да, заповядайте. Какво, нямам право да говоря? Не, имате право. Как за мен има право, и за вас няма. Говорим за общински съветници. Заповядайте, господин Дечев. Обсъждаме бюджета. Заповядайте, господин Дечев. Първо. Колкото иска, по всяка точка, без търка. Е, защо Дечев? Да не говоря по всяка точка? Господин Дечев, заповядайте. Къде е забранено в правилника? Отнася се за изказванията на общинските, съветници. Ако обичате, господин Дечев, за... Двете оспора. Добре изказване. Добре изказване.
Две оспорвания имаме и двете оспорвания са на такса битови отпадъци, а не на план сметка. Да. План сметката е неоспорваем документ. Да. Какво? План сметката е неоспорваем документ. Какво? План сметката е неоспорваем документ. Тя не подлежи на съребен контрол, подлежи на съребен контрол такса битови отпадъци. Така, сега, заповядайте господин Тодоров, след това господин Годжов, да. Добре. Еги, моля ви за тишина. Господин Делчев. Господин Делчев, моля ви за тишина. Господин Делчев. Правя ви забележка. Естествено, ако обичате, заповядайте господин Тодоров. Заповядайте господин Тодоров. Глупост. Това е думата на днешната сесия. Господин Дечев, вие изрекохте. Глупост са вашите действия по вече три бюджетни рамки. Всички млади бягат от града. Тенденция. Две управления на ГЕРБ. Може би нормално. За вас. Второ, напротив, на ГЕРБ. Господин Тодоров, без политически изявления. Сега говорим за бюджета. Заповядайте. Моля ви, до сега слушахме за бюджетните претенции на господин Дечев към управляващата коалиция. И за много други. Пак подчертавам, глупост. Разбити улици, разбити тротуари, хора в малките населени места без достъп до канализация, инфраструктурни проекти занемарени, такса битови отпадъци, доказано, незаконна, на първа инстанция, следва и втора. Излезте и кажете на гражданите и на следващия кмет и следващото управление какво предстои. Как ще бъдат върнати тези средства? Защото те дължат връщане. Но забележете с лихви. И защо след като тук, от тази трибуна, многократно в с едно добронамерено чувство опитахме да предпазим бъдещото управление на града и бъдещите бюджетни рамки от тази глупост, която извършихте тогава, напук, малко преди да арестуват ваш министър. Моля ви, господин Дечев, тази бюджетна рамка, постарайте се, малко повече контрол от страна вас към администрацията, към тези, които трябва да управляват нашите средства. На всички граждани. Господин Годжов, заповядайте. Уважаеми колеги, господин Дечев, връщате се отново към първата точка и в себе си държа указанията за прилагане на член 60, където категорично не, понеже това е реплика към вашето изказване. С едно изречение. За проектите, за кочкарника и така нататък. Промяната на план сметката, която правим с тези пари, които очакваме, какво ще се случи, ако не ги получим? Пак ли ще променим план сметката? Пак ще я променим. Добре. Заповядайте, господин Янев. Изказване. Уважаеми колеги, в малко по-друга посока да коментираме бюджетната рамка. Първо, сигурно сте обърнали внимание, че има доста средства предвидени за инвестиции и ремонт на детски градини, училища, спортни площадки в училища, в ПМГ, на училище Любен Каравелов. Общата сума е към 390 000 лева. Има предвидени средства за довършване на ремонта на общежитието на езиковата гимназия, за ремонт на училището в Узунджово, обследване на училището на Паиси Хилендарски и други такива ремонтни дейности, детска градина 17, например, и мога да ги изборя всичките. Освен това, 200 000 лева са предвидени по наредбата за финансиране на местната култура. Миналата година бяха намалени на 170, тази година сумата отново е 200 000 лева, което е добре.
Освен това, план сметката за културния календар е увеличена с 50 000 лева, като са увеличени средствата за джаз феста на Мутата, увеличени са средствата за пленера на Дружеството на художниците, увеличени са средствата за Южна пролет. Тази година след няколко дни ще честваме 50 годишния юбилей на фестивал Южна пролет и за други дейности, за рок-феста също са увеличени средствата. Общо с 50 000 лева увеличена план сметка за културата. Има предвидени 500 000 лева, видях, за ремонт на стадион Младост. Има предвидени средства и за поставяне на фитнес уреди там на стадион Младост, за нови фитнес уреди на Кенана. Има много положителни неща, но на мен ми направи впечатление едно нещо. Като гражданин говоря вече не само като общински съвет. 1 милион и 100 000 лева за асфалт на алеята на Кенана и пак толкова горе-долу за асфалтиране на улици в града. Сигурно има някакъв замисъл, не го знам какъв е, но напоследък улиците в града са в безобразно състояние и мисля, че по-належащо да се ремонтира уличната настилка в града, отколкото да се прави асфалт на алеята на Кенана. Вероятно предстои, не знам, не съм запознат, някакво разкопаване на улиците в града във връзка с водния цикъл и заради това не е предвидена по-голяма сума за ремонт на уличната настилка. Ако господин кмета знае за това, може да ни уведоми дали това е замисъла. Но аз си мисля, че много по-належащо, наистина, всеки от нас пътува из града и вижда, че уличната настилка е все по-лоша и по-лоша, в безобразно състояние, наистина. И би било добре да инвестираме повече средства в ремонт на улична настилка, отколкото да асфалтираме сега алеята на Кенана, което не е чак толкова належащо, пък и разходката в гората, не по асфалт, а по естествена почва също е така много приятна. Уверявам ви в това. Благодаря ви. Реплика. Господин Янев, благодаря ви, че нагледно пред колегите съветници обяснихте защо този бюджет не е консервативен. След като имаш 1 100 000 лева за ремонт на нещо, което въобще не е належащо и може да го направиш и до година, и по-до година, и то ще е същото, тъй като там няма износване на тази настилка, там се ходи пеша, няма тежки техники да влизат, за да кажеш да увредат асфалта. То 1 100 000 може да бъде даден за много неща. Вие, примерно, предложихте асфалтиране на улици, нещо, което е изключително спешно, но друго, и затова взех думата за реплика. Казвате 50 000 лева са увеличени за програмата за финансиране на местната култура. За културния календар, простете. В същото време тази година мен ми направи впечатление, признавам неприятно впечатление, липсата на номиниран за награда, общо казваме, културен деец. Тоест, общината прави за тези хора, финансира техни проекти и накрая тях ги няма. Тях ги няма. Обидени. Ами ако и ние се обидим и не им дадем, кой ни задължава да им даваме? Кой? Никой. Да, ето. Вие го казвате. Никой не ни задължава. Аз смятам, че това демонстриране на абсолютно неуважение към общинската администрация, общинските съветници, които все пак гласуват предложените средства, е просто недопустимо от страна на културата. Бойкотират ли какво правят? И ние им даваме и повече, и повече, и повече. Хубаво да се замислим за това. Изказване, господин Янакиев, заповядайте. Уважаеми колеги, искам да благодаря на господин кмета и на общината, че въпреки каскадата от кризи и четворната коалиция, която не управлява, успяхме да запазим, не само да запазим, и в някои отношения да увеличим бюджета в функция социални дейности. И за доказателство ще ви спомена две числа. Общината осигурява 16 социални дейности с контрагенти над 1100 човека. Така че в момента общината в областта на социалните грижи, а и в здравеопазването, мисля, че е на най-високо ниво, както аз познавам общината. Реплика, заповядайте. Колега,
над 11% увеличение на средствата в бюджета на община Хасково от републиканския бюджет. Благодарение на четворната коалиция. Благодарение тази рамка, за да се повиши... Не, вижте, господине, лекар сте, доктор сте. Аз стоях и ви слушах. Не ви репликирах от място. Та когато говорим за благодарност, благодарете на управлението на страната за това, че дори на тези кметове и тези администрации, които не показват ефикасно усвояване на средства в полза на обществеността по места, и към тях се поглежда и се опитват да стимулират и надградят управлението на местна почва. Други изказвания по бюджета? Заповядайте, господин Кръшков. Госпожо Захариева, господин Дечев, дами и господа. Говоренето не ми е силната страна, още по-малко политическото говорене, но нужда да се сдържа към господин Тодоров. На мен лично четворната коалиция ми изглежда по-зле от тройната и не знам къде виждате ти успехи. Така, това беше само скоби казано. По бюджета. Говорихте по бюджета за четворна коалиция. Възнамерявах. Ако обичате, заповядайте, господин Кръшков. Ако желаете, мога да се взема думите назад, но това няма да промени нещата. По отношение на бюджета, аз също възнамерявах да направя едно предложение за промяна на бюджета, но после си дадох сметка, че не е моя работа и мога да направя по-голяма глупост само. Но все пак искам да обърна внимание на предимно на общинската администрация, също и да запозная вас с един проблем. Предполагам, че някои от вас са запознати. Става дума за така наречените крайградски зони или вилни зони, които са включени в регулация в строителните граници на града преди 20 години. Става дума за Кенана, Каменец, Куба, Две Орфей, Две Изток, Изгрев, пардон. Най-общо казано става дума за около 8000 декара. И хората, които живеят там, са много, както знаете, още повече предполагам биха искали да живеят там. И данъците, които плащат годишно, са около, средно около 100 лева на декар или около 800 хиляди лева. Дори годишно. Дори да приемем, че събираемостта не е на 100%, както вероятно не е, все пак става дума за едни значителни суми, които влизат в общинския бюджет. Част от тях се оползотворяват за сметосъбиране и сметоизвозване, разбира се, но остават все пак една огромна сума, порядъка на 200-300 хиляди лева годишно, които влизат в бюджета от данъците в тези, живеещите в тези жилищни райони. А инвестициите, които прави общината в тези зони, са минимални и се ограничават предимно до насипване на чакъл по някои улици, но въпреки това всички знаем как изглеждат, а и не само в Хасково, е така, в повечето градове покрайните приличат на селски сокаци. Не знам дали знаете, но миналата година имаше промени в Закона за устройство на територията и беше забранено издаването на разрешение за строеж в урбанизираните територии, в които не е предложена улична регулация. По-късно, есента на миналата година, Конституционният съд отмени тази разпоредба, защото това е задължение на общините, а не на гражданите. И въпреки всичко се получи около една година пауза в инвестиционната дейност на хората в тези райони. И според мен тенденцията е такава, че рано или късно държавата ще наложи някакви правила в тази сфера и общините ще бъдат принудени да вземат мерки да облагородят тези райони. А и доколкото знам, заданието за общ устройствен план на Хасково предвижда развитие на града предимно по периферията с цел избягване на презастрояването на центъра, централните градски части, което всички го виждат какво е положението. В този смисъл бих искал да обърна внимание на общинската администрация да насочи вниманието си в следващи бюджети, разбира се, този вече
е късно, пък и е такъв кризисен бюджет, който най-вероятно ще се окаже чернова за бюджет. Това исках да кажа, да опитвам се да не обидя никого и да не използвам обидни фрази и квалификации, но вероятно съм малцинство. Благодаря. Реплика. Господин Кръшков, питате на не знаем дали знаеме, не знаете дали знаеме, че са променили ЗУТ за уличните регулации, не са издавали. Минали всяко заседание ние това нещо го гласуваме от тогава, като промениха ЗУТ. Не минава през заседание на Общинския съвет. Бярно, вие всъщност като се замисля, може и да сте прав, някой може и да не е разбрал какво гласува. По отношение на улиците, вие сте изключително прав за това, че в крайградските квартали, обособили се като такива през годините, има сериозен проблем с уличната инфраструктура. За огромно съжаление, не само на нашата администрация, въобще в страната, невъзможно е без наличието на подземна инфраструктура да се изграждат улици. Така че пожеланието към общинска администрация не за другия бюджет, ами и за по-другия, ако няма едни 200 милиона лева да се направи Кенан, а откъде ще дойдат тия 200 милиона лева, е хубав въпрос. По отношение на това, че бюджета е кризисен. Ми не, не е кризисен. Нашия бюджет, аз мога го прилича с един много хубав стар милиционерски вид, с дет седнал милиционера в гостилницата, поръчал си една супа боб чорба, осем фили и хляб. Сервитьора му вика, какво правиш? Ми имам пари, угаждам си. Нашата работа горда е същата. Но чак кризисен, нито е консервативен, нито е кризисен. Бюджетът е възможния бюджет на общината. Това са приходите, това е държавната субсидия. Толкова е. Къде да дойдат повече пари? Начин на финансиране на кое? Примерно, понеже говорим за господин Кръшков, не е това темата. Аз наистина взех думата за реплика на господин Кръшков, защото темата, която той повдига, е изключително сериозна. Вие се смеете тук отпред, но темата е изключително сериозна. Както и темата с гробищните паркове. Заложените пари за направата на нови алеи. Еми вас може да не ви пука, нали? Ама в момента се една нива и заравят хората. Идете, вижте, ужасяващо е. Ужасяващо е. Всеки ходи там. Гробищата наистина са за живите. Какво да кажа за финансирането на общините? Аз към нито една власт, бе, господин Лавов, не съм имал някакви такива да им са молял, да им благодаря за това. Те, това има работата, бе, на властта. Това е работата да дава на общините. Вие произвеждате, бизнеса произвежда, плаща данъци, с тези данъци държавата работи. Как работи? Една част от тези пари идват в общините. За разпределянето на средствата. Това не го разбирам аз. Това не мога да говоря. Неща, де, изобщо няма смисъл. Но пак ви казвам, това е страхотен проблем. Вие се смеете тук, ама това хич не е за смях. Дуплика на Кръшков? Не. Изчакайте малко. Господин Кръшков има право на дуплика. После ще ви дам реплика на изказването на Кръшков. Да. Много кратко, само две изречения. По отношение на казаното от господин Пев. Прилагането на улична регулация не означава изграждане на улици. Прилагането на улична регулация означава просто отчуждаване на части от имоти. Колеги, господин Кръшков, заповядайте. Господин Тодоров, заповядайте реплика. Сега. Господин Кръшков, използвам възможността да обърна внимание и на всички колеги, а и на госпожа Захарева по отношение на работата ни в Общински съвет на база на вашите думи. Не мога да повярвам, че чувам от трибуната общински съветник да казва, не е моя работа да давам предложения за бюджетната рамка.
За мен това показва манталитета, който е въведен от управлението ви, начинът по който групите ви, общински съветници, вършат своята работа както в комисии, така и в заседания. Това е най-големият проблем. Да, бюджетът е един от тях, но това е по-голям проблем. Тази скопеност във възможността за вземане на аргументирани решения и предложения води общината към все по-дълбоко дъно. Дуплика. Заповядайте. Господин Тодоров, като казах, че не е моя работа, имах предвид, че нямам самочувствието да бъда толкова вещ и разбиращ от бюджет, от икономика и от финанси. Давайки предложение, за да се увеличат средствата за дадена дейност, трябва да предложи откъде да дойдат. А в възможностите на общинската администрация, на експертите там, да дадат такова предложение откъде да дойдат тези средства, така че да не ощетят някаква друга дейност. От това са ми съображенията. Не съм казал, че не е моя, че не е моя работа. В смисъл, може би не съм бил разбран правилно или аз не съм се изразил правилно, че бих могъл да направя по-голяма беля, предлагайки подобно нещо. Това имах. Имах предвид. Сега. Мисля, че обсъждаме нещо много прагматично и тия политически подмятания и обидни квалификации, както казах, опитвам се да не ги използвам, но очевидно съм малцинство. Не виждам желаещи за изказвания. Заповядайте, господин Дечев. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми господин Янев, разбирам вашите притеснения. През миналата година ние похарчихме над 1,5 милиона за асфалтиране на улици, на България, на Освобождение, на Стара планина и всички улици, които асфалтираме. Преди това подменихме водопроводи. Всъщност големият проблем на Хасково е неподменените водопроводи. Рисковете какви са, започнем да асфалтираме, която и улица да асфалтираме, последствията могат да бъдат в рамките на до дни да започне отново разкопаване на ВИК от страна на ВИК Хасково, заради това, че примерно още като минат машините отгоре и всички тръбопроводи отдолу, последствия ще бъдат пукнати. Изготвяме няколко ВИК проекта и през тази година. През предходните години успяхме да спечелим близо 2 милиона за подменянето на тия водопроводи. Сега очакванията са, че ако имаме готови проекти за кандидатстваме или в МРРБ, или да осигурим местно финансиране и в последствие да направим въпросното асфалтиране, за да не се случи това. Относно алеята на Кенана, част от средствата са целеви и са такъв тип за използване в паркови зони. Затова именно използваме тези средства. Казвайки асфалтиране на Кенана, сме окръстили така като общ проект, но всъщност проекта включва още доста неща, които трябва да се изпълнят в самото проектиране и самото прилагане в Кенана. Ние само едно асфалтиране. Благодаря. Реплика? Заповядайте. Господин Янев. Дечев, благодаря, че разяснихте. Само не ми стана ясно. Значи, ако не правим ремонт на канализацията, това означава ли, че дупките в града ще продължат да съществуват и ще се умножават? Защото има страшно много разбити улици, наистина, които имат нужда от спешен текущ ремонт. Не е цялостен, не е цялостно асфалтиране. Това моето предложение беше тези средства или една част от тях, тези, които не са целеви, поне, да бъдат насочени към ремонт на пътищата в града. Заповядайте, господин Дечев. Не съм ви разбрал правилно. Въпросът всъщност в бюджета на Екопрогрес има заложена дори малка машина за изпълнение на текущи ремонти, за да могат тия ремонти за запушването на дупките да стават много по-бързо и много по-качествено. Благодаря. Господин Кмет, те провокирате нас с това, което говорите. А целият
строителен автопарк на света да изкупите и да го докарате тук в Хасково, ако вие не осъществявате контрол, както е по наредба на онези, които копаят и не възстановяват качествено улични тротуарни настилки, нищо добро не ни чака. Това го говоря и го дъвча от години. В вашата администрация, хората, които отговарят за това, да приемат след това всяка възстановена дупка, така наречена, нарушаване целостта на уличните настилки, иначе казвам както е по наредба, те хора очевидно не виждат, че работата не е свършена качествено. От една година ви моля да обърнете внимание какво се случи на улица Булаир. Кротко ще погледна господин Минев. Една година ви моля. Копаха, прокараха една тръба в частен обект. Как е възстановено? Пропадна първия месец. И до ден днешен е така. Година мина. Моля ви, господин кмете, улиците няма да са в това състояние, ако вие не ако вие задължите тези хора да възстановяват тия настилки, както е по наредба. Нищо повече не искайте от тях. Просто да се спазва тая наредба. ВИК копае. Идва, как възстановяват тия хора? Виждал ли сте? Аз не съм строител. Ма това е възмутително, което правят. Ами тези, които прекарват оптики в града, как възстановяват? Отвратително. На Дунав направихме нов тротуар, нови плочки, те дойдоха, на третия ден и го разкопаха. На третия ден. Кой ги съгласува тия неща? Ама господин Делчев съгласен. Моля, дали има такъв случай да не върнат? Миналия мандат питах сега, много ми е интересно дали има такива случаи. Мине, няма сигурно. Дали се случва? Как мислите? Ами, крайно време беше да изпълете карта. Това е молбата ми, господин кмете. Моля ви, осъществявайте контрол. Безобразното състояние на разбитите улици и тротуари до известна степен се дължи на липсата на какъвто и да е контрол. Тия хора просто трябва да почнат като купаят да възстановят. Не знам колко по-ясно трябва да се израза. И каквато и техника да купите, каквото и да правите, ако не се възстановява качество на настилката, след два месеца ще е пак така. Уважаеми колеги, не виждам други желаещи за изказвания. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 26 гласа за, 8 против, 4 въздържали се, Общински съвет Хасково приема бюджета на Община Хасково за 2022 година. 20 минути почивка. Уважаеми колеги, моля заемете местата си.
колеги, продължаваме точка трета от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно промяна на начина на трайно ползване на поземлени имоти и общинска собственост с оглед осигуряване на бъдещ достъп до други поземлени имоти в землището на село Книжовник. Съобщавам становищата на комисиите, Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по земеделието, горите и проблемите на селата и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги, по точка трета от дневния ред. Да. Заповядайте. Становището на Комисията по общинска собственост по точка трета. Уважаеми колеги, уважаеми господин кмет, госпожо председател, правя изказване и като становище на Комисията по общинска собственост също, като нейният председател взема думата в двата аспекта и като комисия и като съветник изказване. Минаха горещите неща по бюджета. Аз искам да си похваля работата на нашата комисия, която е председателство на както от мен, така и от господин Стоев, представител на, така и от господин Пеев, защото това касае пряко хората, които все пак останали в града и искат нещо да инвестират. Затова, колеги, много моля хората, които имат пубове, които наистина ни направихме и успяхме бързо, благодарение на администрацията в лицето на кмета, да не се бавят пубове, всяка частна инициатива да бъде бързо предвижвана напред. И миналия път се получи някакво недоразумение и бяха, не коментирам никого конкретно, въздържали, не разбрали от 5-6, 3-4 докладни не минаха на хора, които все пак искат нещо да правят в този град, да се инвестират минали пубове. Затова призовавам малкото хора, които са останали в нашия селщия град, да не го нарече село и искат да инвестират нещичко тук, да не ми спъваме инициативата, да бъдем в тяхна подкрепа и в тяхна услуга. Благодаря. Изказвания, колеги, по точка трета от дневния ред. Има ли? Не. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. Господин Делче, вие ще участвате ли в гласуването по точка трета? Гласувахте? Не ми е отчетено, но... Да, ето сега вече гласувахте, благодаря. ДПС? БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 24 гласа за, 7 против, 5 въздържали се,
докладната записка по точка 3 от дневния ред се приема. Точка 4 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване и при необходимост парцеларен план за поземлени имоти в землището на село Войводово. Становищата на комисиите по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 4 от дневния ред. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 35 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 4 от дневния ред се приема. Точка 5 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за съгласие за изменение на плана за регулация на урегулиран поземлен имот в квартал 19 по плана на село Конуш. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. БСП. Не участва в гласуването. Демократична България. Българе. За Хасково. Ще участвате ли в гласуването? Добре. Госпожо Стоянова, вие? Независим съветник. ...26 гласа за, без против, 2 въздържали се, докладната записка по точка 5 от дневния ред се приема. Точка 6 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, парцеларен план за електрозахранване на поземлен имот, находящ се в местността Калем Дере, землището на село Стамбулийски. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги.
Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване поименно. ГЕРБ. ДПС. Госпожо Кязин, вие ще гласувате ли? БСП. Колеги от БСП, ще участвате ли в гласуването? Не участват в гласуването. Демократична България. Българе. Захасково. Независим съветник. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 7 от дневния ред. Обсъждане, докладна записка от кмета на община Хасково относно отстраняване на явна фактическа грешка в решение 496 от 26 ноември 2021 година на Общински съвет Хасково. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. Захасково. Независим съветник. Резултат от гласуването с 37 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 7 от дневния ред се приема. Точка 8 от дневния ред. Обсъждане, докладна записка от кмета на община Хасково относно изменение и допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местни такси и цени на услуги на територията на община Хасково. Докладната записка е публикувана на интернет страницата на община Хасково, Общински съвет Хасково на 14 март 2022 година. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове не са постъпили писмени предложения за изменение и допълнение проекта за решение. Съобщавам становището на Комисията по обществен ред и законност, допуска и подкрепя докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС.
БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. ...35 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 9 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно промени в наредбата за финансово подпомагане на местната култура в община Хасково за календарната 2022 година. Докладната записка е публикувана на интернет страницата на община Хасково, Общински съвет Хасково на 14 март 2022 година. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове не са постъпили писмени предложения за изменение и допълнение на проекта за изменение на наредба. Становищата на Комисията по образование, култура и вероисповедания и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 9 от дневния ред. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 37 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 10 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на годишна програма за читалищната дейност в община Хасково през 2022 година. Становищата на Комисията по образование и култура и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е общо. В режим на гласуване сме, колеги. Моля, гласувайте. Колега Стоянова, колега Пев, вие ще гласувате ли за програмата за читалищната дейност? Благодаря. Да, разбира се. Изчаках ви. Господин Ангелов, вие ще участвате ли в гласуването за... Добре, благодаря. С 36 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 10 от дневния ред се приема.
точка 11 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно отмяна на правилник за финансиране на процедури инвитро инвиво на лица, двойки и семейства с репродуктивни проблеми на територията на община Хасково, приет с решение 543 от 2013 година, изменен с решение 536 от 2015 година и приемане на нов правилник за финансиране на процедури инвитро инвиво на лица, двойки и семейства с репродуктивни проблеми на територията на община Хасково. Докладната записка е публикувана на интернет страницата на община Хасково, Общински съвет Хасково, на 14 март 2022 година. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове е постъпило писмено предложение от Постоянната комисия по здравеопазване, екология и социални дейности, подкрепено и от Постоянната комисия по обществен ред и законност, което е свързано с техническо изменение на подточките в член 3, алинея 2, точка 1 и точка 2, в член 3, алинея 3 и в член 4, член 10. Предложението на комисията, на комисиите е подточките да бъдат изписвани на кирилица, тъй като в проекта за правилник те са изписани на латиница, но това е чисто техническо предложение. Допускат и подкрепят докладната записка с направените предложения за изменения. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 37 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 11 от дневния ред се приема. Точка 12 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на правилник за изменение и допълнение на правилника за дейността и устройството на общинско предприятие Обреден дом Хасково. Докладната записка е публикувана на интернет страницата на община Хасково, Общински съвет Хасково, на 14 март 2022 година. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове не са постъпили писмени предложения за изменение и допълнение на проекта за решение. Комисиите по общинска собственост и стопанска политика и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания. Заповядайте, господин Пеев. Съжалявам, че кмета го няма, понеже е пряк ръководител на това предприятие. И 200 човека да се наемат там допълнително, ако модела на работа не се промени, нещата ще станат трагични. Не, че сега са, не са такива, но една година няма
приета наредба нормална за работа на в гробищните паркове в община Хасково, в град Хасково. Една година. Наредбата, която сега съществува, не е функционална и не е ефективна. В тази сегашната наредба пише, че реда и начина за работа в гробищните паркове, цитирам по памет, се извършва от Обреден дом ЕООД. Такова търговско дружество не съществува. Табелите, които включително и нови табели, които се слагат в новите парцели в Централния гробищен парк, пише, че вътре се допускат само след, за строително-ремонтни работи фирми, само след разрешение на Обреден дом ЕООД. Такова нещо няма, то не съществува. Една година общинска администрация не може да напише един проект за наредба за управление на гробищните паркове. Срамота! Затова е хубаво някой да си вземе сериозна бележка. Там цари истински хаос, бе, хора. Истински хаос цари. Ужасно е това, което се случва в нашите гробища. Всеки строи наблъскани са един в друг. Въобще не се спазват никакви размери, метър и половина отстояние, така както трябва да бъде нормално. Ма и какво да се спазва, като ние имаме наредба, която не работи, тя не функционира, тя по нея нищо не можем да накараме никой да свърши по тая наредба. Не знам, госпожо Захарева, обърнете им внимание на тия хора, че така повече не може. Ама наистина не бива да се продължава така. И не е Лиляна Димитрова да назначава още хора, защото много умирали. Те постоянно ще продължават да умират хора. Ами кардинално трябва да се промени начинът на работа. Разбирате ли, че няма сложена една лампа в новата част, бе? Въобще ти оставам на страна за бордюри, алеи. Това е нещо... Това въобще даже някаква мечта да се случи. Ма те ако възкръсна, че на изтрепат... Те от ония свят накълнат за това, което причиняваме на близките им да ходят и да газат в кълта. Обърнете им внимание, сериозно, госпожо Захарева, към вас се обръщам. Това е недопустимо, срамно е. Други изказвания, колеги, има ли? Не виждам желаещи. Преминаваме, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. Съобщавам резултата от гласуването с 37 гласа за, без против и въздържали се. Докладната записка по точка 12 от дневния ред се приема. Точка 13 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно определяне на дейността по предоставането на топъл обяд като местна дейност по смисъла на Закона за публичните финанси на територията на община Хасково и даване на съгласие за кандидатстване по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, топъл обяд по оперативна програма за храни и или основно материално подпомагане. Становищата на Комисията по здравеопазване, Комисията по евроинтеграция, Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги.
Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 37 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Да? 20 минути почивка. Продължаваме заседанието. Точка 15 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно продажба на имот, частна общинска собственост, находящ се в квартал 10 по плана на село Конуш, община Хасково. Становищата на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 36 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 15 от дневния ред се приема. Точка 16 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно продажба на имот, частна общинска собственост, находящ се в квартал 1 по плана на село Динево, община Хасково. Становищата на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 16 от дневния ред. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. Да, да се събудят. ДПС.
БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 37 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 17 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно продажба на имот, част на общинска собственост, представляващ ОПИ 7 в квартал 10А по плана на село Конуш, община Хасково. Становищата на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. Тридесет и седем гласа за, без против и въздържали се. Докладната записка се приема. Точка 18 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно даване на съгласие за предоставяне безвъзмездно за управление на имоти публична държавна собственост на община Хасково и за внасяне на искане чрез областен управител на област Хасково за вземане на решение на Министерски съвет по предложение на министъра на регионалното развитие и благоустройството за предоставяне на имот на община Хасково по член 15, алинея 1 и алинея 2, предложение 1 от Закона за държавната собственост. Становищата на Комисията по общинска собственост и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Няма желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Колеги от БСП, по точка 18 от дневния ред, ще участвате или няма да участвате в гласуването? Добре. Демократична България. Българе.
За Хасково. Независим съветник. „25 гласа за“. „1 глас против“, 4 гласа въздържали се, докладната записка се приема. Точка 19. Отрицателен вот, заповядайте. Господин кмете, колеги, гласувах против, защото имам сериозни притеснения, че имаме проблеми с това решение. Ще ви кажа защо. Защото процедурата по член 15 от Закона за държавната собственост е предоставяне безвъзмездно управление. В нашия проект за решение, още в точка 1, пише даване съгласие да започне процедура по безвъзмездно придобиване за управление. Объркана е терминологията, но в конкретния случай безвъзмездно придобиване може да стане по реда на член 54 от Закона за държавната собственост, както знаете. И точно защото някой пак е писал без да мисли, мисля, че ще имаме проблем. Затова гласувах против. Не мога да разбера дали придобиваме или ще управляваме безвъзмездно. Какво правим? И понеже в двата члена това са термините, няма други, мисля, че там избъркваме. Точка 19 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно учредяване право на строеж върху имот, частна общинска собственост, поземлен имот с идентификатор 77195.724.48 по кадастралната карта на град Хасково. Становищата на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. България. За Хасково. Независим съветник. „34 гласа за, 1 против“, без въздържали се, докладната записка по точка 19 от дневния ред се приема. Точка 20 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно прекратяване на съсобственост между община Хасково и физически лица чрез продажба частта на общината относно, колеги, моля ви за тишина, относно поземлен имот с идентификатор 77195.113.465 по кадастралната карта на град Хасково в жилищен район Кенана. Становището на Комисията по общинска собственост, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ.
ДПС. БСП. Ще участвате ли в гласуването, колеги? Няма да участвате в гласуването от БСП. Демократична България. Точка 20 от дневния ред сме, колеги. Няма да участвате в гласуването и двамата, да. Българи. За Хасково. Независим съветник. Господин Запрянов, вие няма да участвате в гласуването. Добре. С 22 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 20 от дневния ред се приема. Точка 21 от дневния ред. Обсъждане, докладна записка от заместник кмета на община Хасково Динко Тенев относно учредяване безвъзмездно право на ползване върху имоти общинска собственост. Становището на Комисията по общинска собственост и стопанска политика, Комисията по образование, култура и вероисповедания и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Госпожо Стоянова, да ви изчакаме ли? По точка 21 гласуваме. Независим съветник. С 32 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 21 от дневния ред се приема. Точка 22 от дневния ред. Обсъждане, докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане на програма за опазване на околната среда на община Хасково за периода 2021-2028 година и програма за управление на отпадъците на територията на община Хасково за периода 2021-2028 година. Становището на Комисията по здравеопазване, екология и социални дейности и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е общо. В режим на гласуване сме, колеги. Моля, гласувайте.
Господин Баливанов, гласуваме по точка 22 от дневния ред. Ще участвате ли в гласуването? Господин Янев, с 34 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 23 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно съгласуване на позиции и мандат на представителя на община Хасково в Общото събрание на Асоциацията по ВИК Хасково. Становищата на Комисията по общинска собственост и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Не участвате в гласуването. Демократична България. България. За Хасково. Независим съветник. Двадесет и шест гласа за, един против, без въздържали се. Докладната записка се приема. Точка 24 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, парцеларен план, като част от комплексен проект по член 150 от Закона за устройство на територията за строеж външно захранване на ФЕЦ, поземлен имот по кадастралната карта на град Хасково. Становището на комисията ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Не участват в гласуването и вие. Българи. За Хасково. Независим съветник. С 32 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 24 от дневния ред се приема. 15 минути почивка.
Уважаеми колеги, моля заповядайте в залата. Продължаваме заседанието. Колеги, моля заемете местата си в залата. Продължаваме заседанието. Точка 25 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на предварително съгласие за прокарване на техническа инфраструктура през полски пътища, публична собственост на община Хасково и учредяване на сервитут за нуждите на физически и юридически лица. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт, Комисията по земеделието, горите и проблемите на селата и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги, по точка 25 от дневния ред. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 25 от дневния ред се приема. Точка 26 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за одобряване на задание и издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план. План за регулация на поземлен имот 72200.73.17 по кадастралната карта на землище село Елена, местност Кутела, община Хасково. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване, което е поименно ГЕРБ. ДПС. Колеги от ДПС, в режим на гласуване сме. БСП. Демократична България. Българе.
За Хасково. Независим съветник. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 27 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, парцеларен план като част от комплексен проект по член 150 от Закона за устройство на територията за строеж външно ел захранване на ФЕЦ в село Озунджово, община Хасково. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 30 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 28 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване на поземлен имот в землището на село Гарланово. Становищата на Комисията по ТСО и транспорт и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Уважаеми колеги, Стоянова, Пеев, господин Баливанов, ще гласувате ли? А, вие гласувахте, благодаря. Госпожо Стоянова. Независим съветник. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка се приема. Точка 29 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от кмета на община Хасково относно приемане отчет за дейността на Общински съвет по наркотични вещества
и превантивно-информационен център по наркотични вещества за 2021 година. Становищата на Комисията по здравеопазване и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаящи. Преминаваме към гласуване, което е общо. В режим на гласуване сме, колеги. Моля, гласувайте. „29 гласа за, без против, 2 въздържали се. Докладната записка се приема. Точка 30 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от общински съветници при Общински съвет Хасково относно отмяна на правилник за почетните отличия и звания на град Хасково, реда за удостояване и тяхното връчване, прият с решение 629 от 25 април 2014 година, и приемане на нов правилник за почетните отличия и звания на град Хасково, реда за удостояване и тяхното връчване. Докладната записка от общинските съветници е публикувана на интернет страницата на Общински съвет Хасково и Община Хасково на 15 март 2022 година. Съгласно член 26 от Закона за нормативните актове, на 12 април 2022 година е постъпило предложение от Общинския съветник Георги Пеев относно изменение на проект за правилник за почетните отличия и звания на град Хасково и реда за присъждането им. Предложението е публикувано на официалната интернет страница на Общински съвет Хасково на 12 април 2022 година. Съобщавам становищата на комисиите. Комисията по обществен ред и законност, която е разгледала докладната записка и предложението, допуска предложението от Общинския съветник Георги Пеев, тъй като е постъпило в законоустановения срок. Комисията допуска и подкрепя докладната записка. Преди да дам думата за изказване, искам да благодаря на всички общински съветници, които участваха в комисията, за изготвянето на правилника. Разбирам, че беше доста трудна задачата да постигнете единодушие по всички точки от правилника, по всички членове. Благодаря ви много за добрата работа. Да, благодаря много и на госпожа Петрова, която съдейства със всичко на комисията. Имате думата за изказвания, колеги. Заповядайте, господин Стоянов. Почивка. Уважаема госпожо председател, колеги, не беше трудна работата в комисията. Напротив, ние работихме наистина в много добър синхрон, много добра среда имахме за работа и решенията, които взехме и това, което предлагаме, се взе с пълен консенсус и аз съм изненадан за промяната, която вкарва колегата Пев, но все пак всеки от нас има право на това и уважавам неговото право. Това исках да кажа. Средата, в която работихме, консенсус, на който взехме и това, което накрая като правилник изготвяхме, за нас всяко едно нещо има съображение, защо да е така. И тайното гласуване определено го направихме във вид, за да такъв, за да няма някакви външни фактори, които да влияят на общинските съветници, защото званието почетен гражданин, то е изключително достойно, то остава и след смъртта на човека. Избора на председател на общинския съвет се прави с таен вод, защо да не е и почетният гражданин с такъв. Благодаря. По-скоро в още по-голяма степен. Заповядайте, господин Пеев. Крайно време беше. Това е приказка.
защо не искам да е таен вот за почетен гражданин и за почетния, за привръчването на почетния знак? Защото това не е политически избор. Тук въобще не можем да говорим за тайна на вота. 5 минути ми трябваше да убеда госпожа Стоянова, защо не трябва да е таен вота. Много хубаво казахте, да не може да се влияе на общинските съветници. Ами ако има общински съветници, дето може да им се влияе, те не са за тук. Особено пък за почетен гражданин. И те не са за тук. Всеки има съвест и си я носи и отговаря пред хората защо и как. А съществената промяна в правилника, който вие изготвихте, колеги, това искам ясно да се чуе и да се знае от всички, е начина на номинирането и на определянето и на гласуването на почетните граждани. Това е съществената промяна. Голямата част от новия проект си е по старите правила, включително и правилото за отнемане на звания почетен граждани, нещо, което съществува, винаги е съществувало. Прочетах в местни медии такива глупости по отношение на това, което сега предстои да гласуваме, че ме ме фана даже срам, честно ви казвам. Обадих се да им направя забележка, им кажа, хора, пишете лъжи, това въобще е феноменална глупост, което сте написали. Отсреща някаква невъзпитана, груба жена, навикама. Викам, тъпа ли е, каква е? Не мога да взема решение. Какво правим, какво приемаме? Та затова ви казвам, господин Стоянов. Аз не мисля, че за такова нещо, като избор на почетен граждан, може да се правят спекулации. Всъщност, ние, ако допускаме въобще да тази комисия, която следващата точка предстои да изберем, ако въобще тя допусне човек със спорна репутация, какво значение има дали ще е тайно или явно? Напротив, аз пък съм да е явно, защото включително съм стал и съм изразявал публично мнението си с риск да бъда оплют, очернен за хора, които и до ден днешен смятам, че не бива да са почетни граждани. Тайната на вота няма да спре нищо. Напротив, отговорността, когато не е таен вот, е много, много, много по-голяма. А това да гласуваш за някой да е почетен гражданин, освен че е чест, е и огромна отговорност. Заради това искам да е явен вот. Благодаря ви. Заповядайте, господин Янев. Уважаеми колеги, уважаеми госпожо председател, без никакво съмнение, че сте запознати с същността на промените, които са направени във връзка с приемането на новия правилник. Все пак и в допълнение на това, което каза господин Пеев, искам да обърна внимание на съществените промени. Те са свързани при всичко с начина, по който могат да бъдат номинирани, съответно предложени на Общинския съвет за гласуване онези заслужили граждани, които могат да получат почетното звание почетен гражданин или да получат също така другото звание, което е също с голяма тежест, т.е. почетният знак на град Хасково. Промените се състоят в следното. Първо, начинът, по който могат да бъдат предложени те. Или представителна група в Общинския съвет, или петима, най-малко група от петима общински съветници от различни представителни групи, или председателя на Общински съвет, или кмета на община Хасково. Но тези предложения най-напред се внасят в комисия, която ги разглежда и преценя. Не въз основа на това дали е спорна личността на кандидат, а въз основа на това дали наистина този кандидат до този момент в своя живот е изградил своя авторитет по начин, по който да заслужи почетното звание, почетен гражданин на Хасково, или да заслужи да бъде удостоен с почетния знак на град Хасково. Чак след като комисията прецени, вземе решение, и това решение се взима, обърнете внимание, с квалифицирано мнозинство, не с 50% плюс 1, а с 3/4 от гласовете. Тоест трябва да има единодушие в комисията, чак тогава предложението може да бъде внесено в Общински съвет, и то само веднъж годишно. Само веднъж годишно, като така са направени сроковете, че да съвпаднат с честването на празника на град Хасково, за да могат почетните граждани, които са удостоени с званието почетен гражданин, да бъдат почетени и удостоени с това звание точно на 8 септември, когато е празника на град Хасково.
Така, това нашата цел като членове на комисията беше. Благодаря господин Николов, който много добре ръководи дейността на комисията. Искам специално към него се обърна, макар че той днес не го виждам да е тук сред нас. Нашата цел беше да наистина това звание и този знак да имат голяма тежест и голямо значение, за да не се стига до така компрометиране на значението на почетното звание, почетен гражданин на град Хасково и на почетния знак на град Хасково. Мисля, че начинът по който беше направен този правилник съответства на нашия първоначален замисъл на тази цел, която се бяхме поставили. Надявам се и в бъдеще реализацията на правилника да бъде успешна по начина, по който е замислен. В тази връзка на господин Пеев искам да кажа, че след като веднъж минава пресявка през комисията, наистина има логика да се гласува и явно. Веднъж вече предложенията са минали през комисия. Имайте предвид, че за да бъде внесен от инициативен комитет това предложение, не може да бъде събран инициативния комитет на крак с подписка някъде в някакво предприятие или, или на улицата, или от приятелски кръгове. Тоест трябва да бъдат най-малко 50 души компетентни в сферата, от която е професионалист съответния кандидат. Да речем, ако е лекар, трябва да бъдат от сферата на медицинските кадри, медицинското обслужване. Тези 50 души членове на инициативния комитет. Ако е културен деятел, трябва да бъдат от сферата на културата. Ако образованието, задължително трябва да бъдат учители, да речем, от сферата на образованието и така нататък. Ако е от бизнеса, трябва да бъдат съответно негови колеги бизнесмени, 50 души, които са компетентни в тази сфера. Целта е наистина да има тежест всяко едно предложение. Така. От друга страна, завършвам... Да, извинявам се за многословието. Завършвам. От друга страна, знаете, че в този неголям град всеки се познава, всеки с някого по един или по друг начин е свързан с приятелски контакти или лични взаимоотношения. И някои хора се чувстват неудобно в залата, когато смятат, че съответният кандидат не е достатъчно според тях заслужил да бъде удостоен с почетното звание, но се чувстват неудобно да гласуват против или въздържали се, просто защото след това ще могат да бъдат обвинени в някаква субективност. Това беше и основната цел на замисъла да бъде тайно гласуването. Нали, за да не се чувстват неудобно колегите, които гласуват. Но пък от друга страна, след като е имало вече веднъж пресявка от комисия, мисля, че и предложението господин Пеев може всеки да гласува както прецени сам по съвест. Благодаря ви. Други изказвания? На изказването на господин Янев. Изказване го направете, моля ви, защото не разбрах, че искате реплика и... Господин Делчев, нека да дадем думата на господин Кръшков, моля ви. Заповядайте, господин Кръшков. Да, вие го обяснихте много добре, господин Янев. Ако обичате, колеги, господин Кръшков е на трибуната, очаква да... Крепям... Заповядайте. Тайното гласуване, мисля, че е по-смислено. А искам да обърна внимание на господин Пеев, че единствените, които имат право да оценяват медиите, това са читателите или зрителите. Когато политици започнат да размахват пръст на медиите, да наричат журналистите тъпи и не знам какъв, това подвежда нещата много на изток. Не знам защо се прави и то от човек, който доскоро е бил журналист. Не знам наистина от някакъв реваншизъм ли, от завист ли, от какво, нямам представа и не ме интересува. Важното това, което исках да кажа, че никой политик за мене няма право да размахва пръст на медиите и да ги наричат тъпи. Благодаря. Реплика, господин Пеев. Има
аз, господин Кръшков, за разлика от вас, нямам извратена представа за медии. Защото за мен един сайт, който може да си направи всеки и вътре работи един човек или двама човека, това медия ли е? И когато си написал следното нещо, касаещо моята работа, а дали съм политик, това е друга тема, най-съществената промяна в новия правилник е възможността за отнемане на званието почетен гражданин на град Хасково. И когато се обадиш най-добронамерено на не знаеш на кого, защото звъниш на стационарен телефон и обясниш, че това абсолютно не е вярно и че има далеч по-съществени промени, които са важни за хората в този град, които се интересуват аджиба, кои ще са им почетните граждани. И когато отсреща някаква абсолютно невъзпитана лелка започне да ти крещи и да ти задава въпроса, ти в качеството на какъв? Разбирате ли с каква истерия? Аз какво да кажа? Медия ли е това? Медия ли е? Или отвратителна лъжа? Какво е това? Вие ми отговорете какво е това. И понеже вие сте там в приятелски някакви връзки с тези хора, не аз да им звъна, защото това го видях 2-3 дена по-късно. Вие трябваше да им се обадите. Да им кажете, аз съм в този общински съвет. И аз имам някакво отношение към това, какво е било и какво се гласува там. Никога не съм си позволявал дори да говоря, дори на улицата да ги видя, не ги поздравявам тези хора, за неща, които не са свързани лично с мен, с моята личност и с това, което работя. И като журналист съм спазвал абсолютно същите принципи. Но просто моята представа за медии не е това, което те правят. Да ви припомня ли те какво направиха, когато вие внесохте една откровено повредена докладна за промяна в една наредба? Написаха на първа страница с такива големи букви, каква справедливост вие търсите. При положение, че справедливостта си беше на лице, на никой не е взимал повече пари на тия хора. Кво е това? Знаете ли какво е? Пропаганда. Знаете ли на каква? На изток. Там така правят. И вие ми обяснявате, че аз еди какво си медий, не знам. Бе, вие бяхте главен редактор на един сайт, който не написа и буква, че аз станах 3 пъти европейски шампион, бе. Точно вие. Колега Пеев, нека махнете го Пеев какъв е. Правилника. Пеев е 3 пъти европейски шампион и вие буква не написахте. Това ли е сайт? Това ли е медия? Това ли ви е медията, бе? Това не е медия. Пак ви казвам, имате определено извъртена представа за медии. Колеги, изказвания, дуплика. Дуплика. Дуплика, да. Господин Кръшков. Това изказване ми напомня изказване от преди 7-8 години от тази трибуна. Със същия назидателен тон, със същия вдигнат пръст, кое е медия, кое не е медия и така нататък. Господин Пеев, една медия, която има 50 000 читатели, вие най-малкото имате право да казвате дали е медия, дали не е. И освен това, както казах, един политик просто е недопустимо да определя кое е медия, кое не е. Читателите определят кое е медия. Господин Годжов, заповядайте за изказване. Уважаеми колеги, 15 минути почивка. Въодушевен от красивите думи на колегата Янев, нали, че тази комисия трябва да работи и трябва да избере наистина достойни почетни граждани. Искам да напомня на тази комисия, ако е възможно да вземе отношение за това, че имаме част в правилника, където трябва да отнемаме почетни звания, което означава, че имаме такъв случай, веднъж беше внесено, не беше одобрено от колегите, но в крайна сметка този правилник е в тази част абсолютно същия. Когато има човек, наказан от закона, трябва да бъде отнето неговото почетно гражданство. Благодаря. Колеги, други изказвания има ли? Не виждам желаещи за изказване. Първо ще подложа на гласуване предложението на господин Пеев. Ще прочета
предложението му за изменение на член 14 от правилника, а именно, колеги, решенията на Общински съвет Хасково за удостояване с почетен знак на град Хасково и със званието почетен гражданин на град Хасково се вземат с явно поименно гласуване с квалифицирано мнозинство от 3/4 от всички присъстващи общински съветници. Подлагам на гласуване това предложение. Гласуването е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Колега Янев. Българе. За Хасково. Независим съветник. Съобщавам резултат от гласуването на предложението. 10 гласа за, 2 против, 19 въздържали се. Предложението не се приема. А сега подлагам на гласуване докладната записка в основния и текст. Гласуването е поименно. ГЕРБ. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 31 гласа за, без против, един въздържал се, докладната записка по точка 30 от дневния ред се приема. Точка 31 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно избор на комисия за удостояване с почетни отличия и звания на град Хасково. Становището на Комисията по обществен ред и законност допуска и подкрепя докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е общо. В режим на гласуване сме. Моля, гласувайте. Резултатът от гласуването с 32 гласа за, без против и въздържали се. Докладната записка се приема. Точка 32 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно удостояване със званията за заслуги към образованието и културното дело.
Становището на Комисията по образование, култура и вероизповедание и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка. Имате думата за изказвания, колеги. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване, което е общо. В режим на гласуване сме. Моля, гласувайте. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 32 от дневния ред се приема. И последната докладна записка по точка 33 от дневния ред. Обсъждане докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно отпускане на еднократни финансови помощи съгласно правилника за реда, начина и условията за предоставяне на еднократни финансови помощи в полза на граждани на община Хасково. Съобщавам становищата на постоянните комисии. Комисията по здравеопазване, екология и социални дейности допуска докладната записка и подкрепя проектите за решения, с изключение на проекта за решение, касаещ отпускането на еднократна финансова помощ на Бисер Йорданов. Комисията предлага да се върне за преразглеждане и прецизиране преписката, като се приложат актуални документи за състоянието на заявителя, както и преведени оферти на болничните заведения. Комисията по бюджет и финанси и Комисията по обществен ред и законност допускат и подкрепят докладната записка с направеното предложение от Постоянната комисия по здравеопазване. Аз като вносител на докладната записка се съобразявам с становището на трите комисии. Считам, че то е резонно и обосновано. Ето защо оттеглям предложението по точка 9 относно отпускане на еднократна финансова помощ на Бисер Йорданов. Заповядайте, колега Пев. Да. Правя процедурно предложение, колеги, следващите 12 проекта да ги гласуваме анблок, но преди това трябва, според мен, да има гласуване в залата, дали сте съгласни. Ако няма нито един против или въздържал се, тогава ще можем при съставянето на протокола, те ще бъдат записани като отделни решения, за да може да бъде изпълнен закон. Благодаря ви. Да, колеги, процедурно предложение. Подлагам на гласуване това процедурно предложение. Гласуването е общо. Колеги, моля, гласувайте. Уважаеми колеги, с 31 гласа за, без против и въздържали се, се приема процедурното предложение. Сега предстои гласуване, като ще си позволя да формулирам проекта за решение последния начин. Точка първа с 12 подточки ще включва отпускането на еднократни финансови помощи на съответните лица, а точка втора ще бъде на основание член 60, алинея 1 от Административно-процесуалния кодекс. Общински съвет Хасково допуска предварително изпълнение на решението по точка първа от точка 1.1 до точка 1.12. Гласуването е поименно. В режим на гласуване сме. ГЕРБ. Ах.
При мен се отчита гласуването, но да, не виждам там до настоящия момент 12. Да, благодаря ви много. ДПС. БСП. Демократична България. Българе. За Хасково. Независим съветник. С 31 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка по точка 33 от дневния ред се приема. Точка 34, питания към кмета на община Хасково. Питания към кмета на община Хасково. Уважаеми колеги, съгласно изискванията на член 50 алинея 4 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет Хасково, са постъпили писмени питания от общинските съветници Георги Пеев и Виктор Годжов. В тях общинските съветници заявяват, че желаят отговорите на въпросите да бъдат предоставени писменно. Съгласно член 50 алинея 4, председателят на Общински съвет Хасково обявява постъпилите питания по точка питания от дневния ред на заседанието, като кметът на общината докладва отговора на заседание на съвета, само когато Общинският съветник е изразил желание за това. Аз съм длъжна да обявя питанията на колегите. Отговорите ще бъдат предоставени писменно, да. Прочитам питанията. Питане от Георги Пеев. Господин кмет, във връзка с информационното обслужване на община Хасково, страна на доставчиците на медийни услуги и от необходимостта на гражданите да получават своевременно вярна и полезна информация за работата на администрацията и Общинския съвет, имам следния въпрос, няколко подвъпроса. С кои фирми, съответно еднолични търговци, доставчици на медийни услуги, община Хасково има подписани договори за информационно обслужване за 2022 година? На каква стойност е всеки един от договорите? Какъв е предметът на тези договори? Какъв е редът общинските съветници от Общински съвет Хасково да се възползват от тези договори, за да информират обществеността за своята дейност. Ако дадена медия откаже на общинския съветник да изпълни договора, предвидени ли са санкции? Държа да ми отговорите писменно. А договорите със съответните медии и тяхната стойност да бъдат описани в табличен вид. Изготвен е писменият отговор. Питания от господин Виктор Кочов. Съгласно правилника за организацията и дейността на Общински съвет Хасково, отправям няколко питания към вас. Защо Тролейбусен транспорт ЕОД изпълнява курсовете си с автобуси, оборудвани с двигатели с вътрешно горене? Има ли право Общинското дружество да използва такива превозни средства за линиите, които обслужва? Тези превозни средства собственост ли са на Тролейбусен транспорт? Ако не са, чия собственост са и при какви условия дружеството ги използва? Притежават ли тези превозни средства необходимия лиценз за дейността, ако да, кои са номерата на лицензите? Точка 2. Изминаха 2 години, откакто Община Хасково в ваше лице декларира, че започва строителство на период за безстопанствени кучета на територията на бившето летище Узунджово. Към началото на месец април 22 година този период все още не е в експлоатация. Каква е причината?
Има ли намерение община Хасково да го въвежда някога в експлоатация? Можете ли да се ангажирате със срок? Точка трета. В проекта за бюджет за 2022 година е заложено обследване на 10 мостови съоръжения в Хасково. Включен ли е сред тях надлезът на булевард Съединение до ЖП гарата и предвижда ли се основен ремонт на въпросното съоръжение, което е в окаяно състояние? Точка четвърта. Защо вече над 2 години часовниковата кула на площата Ида, известна като монумент 1000 години Хасково, не се ремонтира? Както ви е известно, за състоянието на кулата има подадени множество сигнали от граждани. Каква е причината да ги игнорирате? Точка 5. В парковото пространство северно от сградата на кметството има поставен паметен знак, голям бял камък, на който са изписани имената на 40 млади войни, поручици, подпоручици, ефрейтори, загинали през Втората световна война, бойните действия на територията на Унгария и Австрия. Повечето от тях са млади българи на 20-21 години, деца на бежанци от Беломорска Тракия. Този паметник е в лошо състояние, имената на хората не се четат. Предвижда ли община Хасково ремонт на паметния знак? По мнение на специалисти е необходимо към самия камък да бъде прикрепена плоча, на която да са изписани имената на хората, за да може да се четат. Ангажирате ли се и в какви срокове да разпоредите извършването на такъв ремонт, за да се уважи паметта на загиналите българи? Точка 6. На 21 март 2022 година е изготвен и подписан протокол от Комисия за определяне на изпълнител за ремонта на уличния канализационен колектор на улица Акация. До внасянето на този въпрос няма данни за подписан договор с фирмата, класирана на първо място в обществената поръчка. Кога ще подпишете такъв? Кога ще започнат същинските ремонтни работи? Точка 7. Местността Идимирли, край Хасково. През тази пролет са образувани нови локални незаконни сметища. Изхвърлени са както битови, така и строителни отпадъци. Какви мерки предприема община Хасково за ликвидирането на тези сметища? Какви мерки предприема община Хасково за недопускането на такива незаконни сметища? Припомням ви, че миналата година в тази местност три пъти избухваха пожари, след което се палиха незаконните сметища. Точка 8. Недостигът на гробни места в град Хасково бе решен през годините с разширяване на гробищните паркове на Пловдивското шосе и македонските гробища. В новообразуваните сектори липсва задължителната инфраструктура, а именно обособени асфалтирани алеи, осветление, вода, пейки, съдове за смет и други удобства за близките на покойниците. Защо бе допуснато това нещо? Имот с един дълъг идентификатор, който е с голяма денивелация. Не бе терасиран преди да започне погребението на покойниците. Правено ли е обследване на терена за опасност от свлачище или пропадане преди да започне да се погребва там? Предвижда ли община Хасково изграждане на обособено място за урно полагане в гробищните паркове? Кога ще има обособен терен за погребане на домашни любимци в Хасково? Кога ръководеното от вас администрация ще изготви, съответно внесе в Общински съвет в Хасково нова работеща наредба, която да отговаря на наредба номер 2 от 21 април 2011 година за здравните изисквания към гробищните паркове и погребането и пренасенето на покойници? И точка 9 последна. Във връзка с многократните ни разговори за спешната необходимост от изграждане на кръгови кръстовища, изправяне с проблемите на автомобилния трафик и във връзка с постоянните инциденти на натоварени възлови кръстовища в града, имам следните въпроси. Обсъждали ли сте със специалисти изграждането на кръгови кръстовища в град Хасково и къде? Предвиждате ли промяна в организацията на движението на улица Георги Кирков от двупосочна в еднопосочна? Имате ли план как да се спре в общината с незаконното паркиране в района на Зеленчуков пазар на булевард България? Желая писмени отговори на поставените въпроси. Господин Дечев е изготвил писмените отговори и същите ще бъдат предоставени на общинските съветници, господин Пеев и господин Виктор Кочев. Заповядайте, господин Дечев. Няма да коментирам по същество въпросите. Така или иначе са поискани писмени отговори, аз ще ги предоставя. Само с една дума на повечето от въпросите, така или иначе се работи в рамките на, може би, от година дори, на повечето от тях. И това ми беше в метката. Искам да пожелая на всички светли празници, да са живи и здрави семействата ви в следващата сесия. Благодаря.
светли празници, колеги. Закривам заседанието.